Здравейте, аз съм Роси и днес ще си говорим за топ 5 прежди подходящи за летния сезон. Мохито. В комбинация от 75% памук и 25% акрил, тази прежда е модерна и свежа, като коктейл на плажа, лека, удобна и с приятна текстура. Отличен избор за блузи, жилетки и топове в ярки тонове. Папир. Необичайна прежда, направена от хартия. Здрава, лека и с уникален вид. Идеална за плетене на чанти, кошници и екологичен декор, ако търсите нещо различно. Рафия Лайт. Перфектна за летни чанти и шапки, тази рафия е здрава, но лека. Лесна за работа и задържа форма, което я прави идеален материал за аксесуари и декорации с естествен вид. Кимоно. Прежда кимоно от Стенли предлага изискано усещане с фин блясък и мекота, много подходяща за шалове, болера или ефирни блузи. Придава ориенталски чар на проектите ви. Макраме котон 3. Този памучен шнур е устойчив и държи добре формата си. Чудесен избор е за чанти, висящи саксии, пана и домашен декор чрез макраме техника. С тези 5 прежди можете спокойно да продължите да творите през цялото лято, независимо дали сте вкъщи или на плажа. Пазарувайте сега на pleta.bg.